Здравейте хора, днес аз ще снимам видео, нали Боби? Да. И хора, Ние двамата. Да, гледай, ние влизаме в Roblox да играем. По принцип аз имам хак, якази. Да, и плюс това хора, ето на тази игра мога да ви покажа колко е яко. Той Боби ще влезне в друга игра да снима. Обаче аз ще влезна в тази да ви покажа как, нали? Yes. И хора, много е яко, наистина. И такова, как беше. Ако гледате много ме срам. Хора, ако гледате това видео, праснете тежко лайк бутона и се абонирайте за канала. Да, така, и че, на мен така. Хора, това ще цъкна Сноу парка, да може да дрифтя много. И хора, искате от мълчи, бе. да кара. Мълчи ти, бе. Още видеа, абонирайте се за канала и праснете тежко лайк бутона, хора. Абе, не го каза, бе. Ти ще ми държиш сметки. И аз слави си взимам тотинета. Как е това тотинета? Електрическа. Да, аз няма да имам. Ама слави се ме вози. Не. На супрота. Хора, ще караме вътре. Хора, аз трябва да си намаля звука. Ако не знаете как, ето така. Добре. И хора, аз ще влезам в слави, Хора, аз ще включа на третата. Да видите. Опа. Тези искам излезна. Кола. Извинявате, не говоря толкова много, защото ме... Защото го е странно, хора. Не, просто ми се спи. Аз ще спи. Боби ще спи, хора. Боби ще спи. Хора, Боби заспа. Хора, ако видите каква яка кола има, чакайте да ви покажа. Боби, аз идвам да те взема. На трета ще. Абе ти ще кажеш на хората, бе. Да. И той е така много... Ана бътка. Стакан с гайвица. Защото си на първа. На трета карай да може да дрифти. На четвърт. На пет. На шест. На трета се дрифти. Ако не знаеш. Това ми влиза в седалката. Хора, аз ще спа на друга кола. Тази заминава. Отсъв, аз севко много ми забива. Аз се шигая от лаптопа на тая. Хора, вижте, сега си спаме Доджи. Доджи. Тя ми се дане на бед. Е забранено. Хора, Доджи.
ще спирам клипът. Айде, до нови срещи.